Se activan. Toma. Y facciamo Necromancer. Da, și mai era să așa. Am de... Și poșa nu puteți cum și răzbunea, nu pot să știu. Та грешка е, ти е баш ли с мене? Не, не, завършени твоите бетите с... не са може би всичките пасиви вкарани в играта и всичките умения. Аз не съм го разгледал между друг. Не съм гледал някакви клипчета да се спойлвам. Искам да видя да го си го тествам как това се знам. И че след малко ще го разгледам. Първо ще ме бусна по мен. Почвам по пари лева, ще се забуша. Защо аз се чум?
И аз трябваше си каска кейм. Каска кейм. Като... Значи тук допълнителни рингове няма да има, може би не за сега. Ползвам Леори Краун. На каска. Че е като банка. Той. Ще ми пусна с мода. Аз дигам лева ли между другото без да е почнал да убива. Много яко. Ае, как стана това? Разгледам след малко да си мисли. Парагон за някакво 40 лева за някакво сме. Ми мисля, че се пускат автоматично. Сега ще видим, да, имам скелети, които ми се пускат автоматично. Не, ай виж тия емоции, бат. Ами то точно да ги командваш, Саше, смисъл такъв, че ти им задаваш къде да бият. Те не бият на рандом. Нали смисъл е така, като ги остава, че си ходят. Ама виж, като задама някой би трябвало да ходят да го бият. Мъжки така щяха да бъдат, ама може би ще се команда с някаква магия. Принесно би трябвало където аз стрелям те да ходят. Май не е баш така работа. Ще видим. Сега ще разгледаме нека дигна. Значи това му е есенса му е статически спендера, ресурс спендера. Те статически са два. Защото той и лайфа ще бъде по този начин. Че офхенд мога да носи. Така, значи мога да носи офхенд. Не мога да носи две оръжия. Тук дали се знаеш това.
силно дъхът Shadow Set. Още много неща не са вкарали като цяло, да, но... Объкка... Това са отново и това, да? Това са отново и топично. Ще направим една стъмчица. А, вас няма портал, ли? Мисля, ще ми кажа, че... намерим next level. Правим са. Така, Фурча ми каза, че... Смешно си каза по тая. Какъв то следва, бе? Каква е тази визия? What the fuck? Как стана това? Да, много смешно се каства, ужас. По-нормал е това, което виждаме. Здрасти! Значи, е така, трансмога стана от по-нормал. Яко! Трябваше играта да е левел 70, ама нищо. Като спирвате много от има пранк. Няма да ни са две... Ага, значи може оръжие за две ръци. Това означава, че силно най-вероятно и стафовете ще имат. Ами, може би на по-късен етап ще има още пет. Чува? В момента няма сетове, тъй че може би евентуално ще мога да пробваме ломбилд. Като всички мисля, че пробват. Сега ще разгледам след малко скилата, нека бидна първо съм също. Ами, мисля, че ще добавят още два пасива. Значи, пише тук картинките са използвали някакви, просто за да има. Това ще се смени всичко от тия пасиви. Си са поне като картинки според мен, някои са готови, може би е това е ново. Да, това е ново със сигурност, това е ново. Това не е ново. Е, това е нещо от Монка. Вау. Окей, ще ги разгледаме. Това е яко. Първо ще видим поща. Така, значи все още са доста от нещата в разработка. Така че ще видим поща. Ще се отърнем. Което е, май не знам за бонуси. Трябва да видим какви бонуси ще дават. Може би те ще бъдат допуснати на по-късен етап, защото говорих, може би някакви трансмози допълнителни, май 5, някакви работи. А, защото вече умирам. Крива, мисля, че те ще пише в едния там изявление за някакъв пак, който ще тяло да включва. Сега ще ги повериме да ми ги работи. Значи тук ще има аури и кърс. А, скил. Да. Тепс.
Аха, значи ето виж с ей това Common Skelet. С ето това нещо ще задавам на скелетите да бият точно по дадена цел. Тук трае. Добре, там имам някакво легендарно съшение. Се надявам, че ще е прилично легендарното. Ще има някакви нови специално мисля, че за мен са някакъв офхенд. Най-лепо нямам. Ще им прикърваме. Скоро гащички ми не пускам така. Ще има какво мога да се крафти. Дали се добавя някакви нови неща за крафтване. Какъв правилно разцепи. Тук има кърче, но я подслежда за зона. Свишните. Иначе коси за две ръце ще мога да носи. И за една, това е яко. Чека се изстрела тия по скелетите. Приятен. Така, сега да видим какво да правим. Сега ще разгледаме по пасивите. Също гледам, у нас не виждам да е това нещо. Сега гледам пасивите. Значи така, който тъй копсове, ясно. Life on Dead. Значи първият е Life on Dead. Hellbow. Е, това ще е за Hellbow, това ще е за съпортския може и билд, като заедно с доктора. А за партито. А евентуално някакво има някакви няма с някакви сети. Крис Армон,
не знам, що с чум тихо е, а те става с тон профон, бе, човек. Ами, не знам, ще говорим по-силно, ама няма си не представя, що така, така бомба. 10% шанс, така. Това е интересно си го става. Това е 100% армо. Тъй. С късконс. Така. 30% си голема. Сифон. Така. Това ще си го сложа. 5% така. Тъй. Така. Това какво е? Да, начето това е за безсмъртни скилта ми, дето измамя с смъртта. А това е интересно, 50% по-малко ресурс по-среди. Аха, това е интересно. Това е интересно, това е другия. Ти да видиш. Значи има Торс билд, с който си имаш си играе. За соло, може би. Вау. Е, това е готино. Така. И е, това те прави като безсмъртен бъд. И завод. Добре. Значи това го ставаме. Си взимаме неща, които ще е интересно. Това е неща, това е неща. Да си му тип трябва да си го сложим в първо време. А е, това е кръсвата, ще ги сложим. Да, да, значи трябва да ти покана за PTR-а. Това е затворена бета тест, само някои хора имаме покана. Така, сега да видим, и само правя в момента. Вау! Някакво. Значи имаме Physical, Cold, Poison. И това ще сложим. Искам да пробвам. Там скилс към първо. Аха. 150% на нас. Weapon damage. Така. Френзи ще сложим.
Това са кръсовете. Това е интересно за сега. Добре. И така. Аха. 200% начинност. Така. А това е готино, е, ама не за цялото парти. Нещо като Ignore Pain. Ще пробвам на всичко. Субсирно спит. Сега сме така. Само че не са към да ми фокусират, не фокусират. Окей. Ти скелети. Сънто Weapon Damage пак е пак ти изуби. Но се сънтото ми е уби. Точен да бъдем според ми. Дед мата. А, но я по-уепан да не че бъде турни тиран пати. Тук са това скорост. А, голема, чакай, бе, трасвам по-голем, ти си. Чакай си. Какво махна на дъска на дипонси, ще го пъти. Добре, трябва да има голем. Това ще е много, много добро. Аха, това е телепорта, който в принцип ще е яко. Всички кърсове ще са по-супер яко. О, яко.
съм гледал, какво не съм гледал. Чух, за килограм на... Ага, е така се командва. Значи натискаш върху скила и му кажеш и так един отива там. Кърчето. Опа! Батко! Скелети! Няма там ще ми връщава. Значи, пада, брат. Чая да ми са предмети му се взема. Значи от сетове, какво е модерност? Не е модерност, а каска. Стига, врач. Значи фокус и стави разпред. Нещо как да го завъртава, ако не мога да ползвам тия работи. Като да ползваме, само част не искам да Аз си имал такъв ли, бе? Зилта е пак ти
цел, какво ни трябва. Така. Само то. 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 Така. Я да видим сега как ще седат нещата с елементите. Cold physical. 2. 3. О, папка, викше ще бъде ебат опит човек. 3 вратки, няма да има другите. Абсолютно опише топ ринг според мен. Ужас, бъде. Ужас. Така, че тук сега махаме. Слам там. Силно. Ако си намаляваме култално. Евентуали. Да, Task Cantel. Ингион ще го махна. Значи става ще мусим Саши, това отговарям изчина просто, защото това много ползваме. Сформа с засъщен сложен. Значи мога да склони има супер шан. Сериозно бе. Ще ползваме на фърна с таска на тело, там това се намаляваме на това на таска на тело. И това готино е. Най-специалната шанс за рандом кърс. Значи то трябва да можем. Така. И ето ги петло, сега ще ги имам. Чакай да ги търпиш. Значи имаме голем, имаме и скелети. Значи голема скелетите, та армия от немъртвите имам по дед. Това според мен, но няма.
ще видим, да мога вкарат на малко късната. Е така, значи когато нали, имам голема, както и скелети, как ги командваме? Намираме enemy, посочваме го с мишката и натискаме, примерно 2 ми е на мене в случая за... Виждате ли? Как му казва, къде да иде? Посочваме с мишката от тия нататък. Аре, бе, мисля. Добре, няма... Ами, да, да, ама гъсниците са това, бак, чекай. Е, от тия корпс. Мисля, че не чек са ши. Къде е това, бак? Чакай, имаш едно, сега ще кажа къде са. А, да, е това, Skeleton Mage, мисля, че беше. Да, е това е, Skeleton Mage. Като ще за сега да пробвам. Само, че... Това се случва тези неща. Не трябва да се... Разгледам какво има в стащите бъде. Започвам тук една да го ползваме. Еми, да. Ако се повърна по една процент на личинки. Поне за се. Да, не май не имам трябва да се тича много с мен. Сигурно на 50 към. Бомбом. Така, какво ползвам? Това е за Cold Skill, е много оръжие. И може да се носи. Сега ще купувам само един. Да, явно ще стават. Не съм много запознат. Тренд лак. Аха, служиме на иконата. С тестовете. Сега служа работа. Не съм кирката за сега. Няма много предмети, които са, не могат да се ползват с принцип. Точно си има, да. Това беше на полезен бат. Това е готино, защото мога да се ползва физикал. Ще дава допълнителен физикал дейнич. Също са вариант. Така. А, това даже е много сложно. Само за тест ще го направим на Poison. Един став. Значи сега ще мога да се носят стафове със сигурност, го казваме. Позволява, що ме е. Thank you, Фаля ми. God bless you. Каландовете няма му се носа, това е ясно. Ще да си купам какво. Тук се поставя по положението. Това си един такъв камък.
петовете. Opção que travi que chuva sujo. Pakše povrats. Използвам някакъв дефанзивно нещо. Кажем си, че ако имам материали, кажем си, че знам какво си графа. Ми, като гледам, мисля, че няма чай да има при канала. А, ето офхенда за некромансъра е добавен. Виж, има... Ото си е. А, ето е Poison Skill. Идеален. Бомбон си. Сега ти слагам. Махне хамот от ваксото. Това е рорда. Какво ли са ще ги мисля? Три, четвен. Но за какво бъдеше яко. Сега да видим. Тук е 600. Има ли нещо легендарно, което му падне? Видим и тук. Използваме рецептата. Дали може да обърнем нещо легендарно? Така. Да, значи никакви офхендове легендарни няма. Още нищо не е добавил. Така. Качваме да си избера нещо. А, между другото е доста прилично. Роче. Че един кумон си крафнем. Форма и аз кой удал има на ми трябва. Тъй... Тъй... Тъй...
Shield. Oh, Shield. Е, обувки ми трябва, е. Шункъл. Да си купим и маратонки, или един ти маратонки имам тук. Е, какво не става? Чакай само да видим трансмок. Ще трябва да те направим красиво моето момиче, защото направо ми се гледа като мен. Взема си кръвно. Ти си на полза на дело. Тя резисти правим от CTC и за... Трябваш ти е ровно. Тук ще се справиш. А, даже голема ми дава 14% и идеален е това пич. Браво. Не си крафне нещо. Значи ръкавици ми трябват. Аз си ровна ми ръкавички. Фу! Че вие сте супер, бе. Към за първи ров. Три шкра. Добре, аз по-пълна и пак. Ще трябва да се ги чупим.
интересен фиро от това нещо. Дадеш съпотишен. Два милиона денчи, това мога. Даже 3 милиона денчи, супер. Парбуните му помагат. Правам още това 3 рело, ако не 3 сопти, ще го останем така. Така. Я ли си нещо трансмога? Не, забранено ми е. Не си му стил. Не запомнил трансмога и я. Трансфер, да? Не е лошо. Коса, трап, мак, помен. Да го ни са да им поставим. Ще направим някакво. Да завършим рифта, да видим как ще се справим. Що голем бата направо ги кърши. Те ще са, че би трябва да ги имаш от това, аз не ги имаш от това. Което ме притеснява. Чето, че ме това, което съм си конфигурирал в мене. А, да. Ага, ето ги. Това са труповете по земята. И вижте ги по-близко. Близка инфа. Само че надали ще мога да направя някакъв солиден вектор и спасено към гледам. Те го играят на Лун и на така на Торнс. Значи чак този стил е направо да ги кърти да ги направя. Ще отворим агретър, само да свършим толкова ефективно. Определено, този бонспир е какво не е, нещо ми хареса, ще трябва да променим.
му служа скелети и така нататък. Гледам, о, ето го ревайва, бе. Не знам дали мога да видите на Forge в нещата, обаче той си тига трупове, имаше някакви гротески с него. Да ги е гонят, че той мина през тим през всичко. И това ще посъмим на служи някакъв скил. С който най-вероятно ще ми трябва, че му кулдаун. С към кулдаун има тук да върху. Не са в момента по кулдаун. 20% 20%. Сиро. Че много яко се телепортира човек за таунлад. Трепери, бате. Тя са фенове на Валерката. Заклявам се. Така. Пуснем мейджовете. Секунди, може да намалим на Тел, обаче това не бие много, толкова на D6. Сега ще направим къде тарифца и малко само да ромим. Това ще искам да ромим, как се справя. Ще махнем тази ментел, обаче и ще сменим голема с нещо друго. Защото нещо не ми харесва това голема. И гледай какво става. И гледай какво става. Мамна на лесна.
40%, ако не. Можем за 5 лъпта, защото не съм доволен от него. Слам кулдаун, слам блок. Предназначение. Създаваме си тоскер. Слава лаурик. И ставаме с песета. Да, да, про ти офхените ще бъдат някакъв страшен резултат. Или не. Сори, вайба. Къде е това е Съшпомен трон 50. Трон 50, гри 350, могришка. Аз се чувствам тъп в момента, не знам за вас. А, също наистина много тъпо. Има това, аха. Много интересно това ще бъде. Само, че някакво ме пазни.
И пак ти на 50, като му удар направо ми пръска до парка. Шок тава. Трябва да бягам. Але, ужас, Златка. А, не, аз спира ток, те ще му... А защо не мога да се дигна? О, вот. Бъгна се. А не, че направо мак пръска. И също, че не се открила. Факт е, че му убиват съксва. Не знам ли съксва. Защо ми би той бавно явно най-добре работа. А, вот это. Че. Трябва ми близко ли е, вот. А, вот това не прави демидж. Това не прави демидж. Ич. Но не е на това, че. Ужас. Добре, няма стане така, как ми е било. Кърсовия. Гармини. Кърче пак тук не е гармище. А, ба, ти направо е. Да, е това е скил, който между другото от 15% ще ги убива. Че. Не, ще си играме скил, който е на 20%. Ще направи грешка да играеш още без скилети, без големи, без нещо. Много си ми прави това. А, но бих някакъв брал. И много е важно да не се надявам.
играх, просто май да си изпана това да кърми. Това да ти ще правя кърми. Само че на мен и правят много дейдж. Между другото, което се казва от умения, това забелязва с Forge, че ти изписва с един минус числа, това е живота ти. Както е примерно, когато правите демидж, не има някакви числа и така и така е топ. Пак умерах. Много тъп. Че ми трябва някакви скепски и така, така. Добре, пасива за безсмъртие, защо не се пуска? Не имаше такъв... Който си го служихме. Ай, че данък за петлите за тия работи с нови парч 2.6.0, 75% от анимациите, това включва и петлите няма да се виждат. Може би още не са го добавили или петлите може би леко ще се виждат, не знам, ще ми какво си измисли тия пичове. Аз знам само, че това е с едно игра гъръстоват. Гота, глупости. Това не е нормално толкова от денежни ми кара. Аз от дефанзивен Джеймса. Бах ти хората, те тия ме спокаха, брат. Е, бати. Поне няма да умирам. Това защо не правят много тенджи, не си ще правят много повече. Те 5000 вата не са много актив. Не са ти само. Да. Силно стил няколко мета, които ползвам, като вкарат се, които ще правят много повече тенджи. Сменяме билда. Това обаче билд. Ни струва. Те ни пръснаха да бъде билд. Това ще я слова поне един меч, що меджвате. Ще направим съмно. Обаче ме кеф изригам трупа, хора не знам за вас, а на мен си ме кеф изригам комисия. Пред мен ще е яко, защото имаме 3 елемента. Поне за сега, не знам ли ще добавят.
възможност да има. Мистин, ако си останат 3 е доста силен, защото не, много по-бързо ще правиш демиджа и прелема си получи нещо като саппорт, босс килър, нещо от това род. Много ми бъл. Това умение, ако не го намалят между това, това вижте. Кърс, който убива всичко под 15%, ако не се оправи, ако не се убива. Адски бавър. Това с нея някакъв изкъп, който прави денча. Аз много спърка. Справим рискил и бил. Много голям. Ще поправим ден. Не съм отписан на това, не знам. Съсвиниме. Бива прекалено лесно. Скелети, колен и елити.
кърсове, каквото се. Ще ви ще смотрите, стан съм по-малко. Почак съм от пето, какво служи камфа за пето от тене. Всъщност, не ми се налага да използвам така на само, нали, мога да използвам мейджи. Това ще изчупаме. Пасива трябва да сме. А е, добре, бе, значи пасива май за безсмъртия. Ако изобщо това пасив за безсмъртия, трябва да проверя пак. Ще прочета. Нещо не работи. Съм доволен. Трябваше да работи по дяволите. Е, ба, тия ба, че. Но явно в момента съм на форма, който май нищо да не работи. Ще трябва да бъде някакъв тест. Или да пак тестваме. Ще направя един тест, ще приключвам от 30 минути. Този още не ще направим, ще сме на някакви работи, просто видим дали правим демидж. Служиме мейджа, ще прочете моите бипси, ще снимем камерите, защото нещо ми е реста работа. И не ми се иска да пробвам нещо като... Защото за саппорт трудно, защото трябва сме 4 хора. Ще ви може малко да пуснат. Ще помня за спорт друга. Когато има трупове, обаче става се спаря. Прави спаря. Кърчето бит котира. Нищо не права, както е. Това ще го махна.
имам някакви цифри, някакви чудовищни цифри, поне точка, обаче. Това е на гъра 50, това е чарч толкова супер неефективен. Умри да е, попрешим. Аз съм ножар, аха, защото това ми пропна, понеже бях на поизена и стана някаква смарта. Няма проблема. Да, това директно умира. Значи каквото е под 15% директно умира, бат. Ужас. Няма такъв бъгъв скил. Това си имаше го фикснат. Няма вярно го остатка. Това означава, че бос като стана 15% жо трябва да умре. Да, аз мислих точно него да пробвам това. Те ще пробвам да видим. Да. И боса умира, когато е под 15%. Значи това е супер, супер OP. Ама супер OP, бъд.
извинявай, да се. Че не работи. Аха! Ето нова карта за гърлът. Супер! Thank you for following me. God bless you. Охо! Каква цифра е това, бе? Значи това ще се пада на Great Rift, което е много яко. Но определено човек е това на тази много пие това животно, това подобно на хидрите. Не пустото би по някакви милиарда в гриби. Не е хубаво, че няма кулдаун. Само събираш малко есенция. Потрошваш. Опа, и те тук потрошва по какъв начин. Power. Минус power от 23 милиарда. Супер. Това е много добро. Това означава, че има нови карти. Супер. Нови карти. Та карта е хубава. Сега имаше. Ето, има 200 големи, малки. Ще шумува най-вероятно.
коя част отбивам, че горе-долу работи. Какво съм си направил. Не знам само колко да стои, ще трябва да и за портрета. Портрета трябва да пуска обаче на Poison Rotation. Верно ще ме фирнете така тъпо, пичове. Интересно, значи едно нещо, обаче мисля, че една сигурност, пасива за безсмъртие не работи. Или аз мога винаги използвам правилно. Кърча си обърхне, трябваше игра на турнито с той. Сега да вече по-добре ги бием. Тя не го взема.
Мусия. Отпивам, добре. Много на поизна на право със сипва човек на ротейшн. Ужас. Типа и бъде се отправя директно. Това трябва да бъде фиксен, според мен. А не мога така да бъде бъде на 15 секунда, 15% ще стане. Адски ни бъде. Ама, адски им бъл. Да, спрял съм звука на играта, за да мога да се чувам като говоря, макар и тихо, защото имам някакъв проблем с микрофона явно или нещо с аудио драйверите, които трябва да разреша. И затова... Така е, правим още един път. Ще минем само повторно с тяло. Няма.
Ого. Стават. Сто скил. Пуснеш в началото, беше супер, бро. Добре. Ами, да, значи некото има, ще има, може би, форма на саппорт по скиора, може би, защото е то скил, бате, 15, когато някакво, каквото и да остане, значи няма значение Рифт Гардиан ли е моб, всичко. Защото всяка една единица, която е под 5, беше това, бате. А, да. Под 15% живот умира директно. Ако това не се е фиксне, това ще е must-have герой. Също така има супер скилове за саппорт, кърсове, хелглобове. Общо взето страшна манджа е това. Оп, директно умират. Това като го пусне човек толкова много ги точи, че направо ги се сипва. Абсолютно дъхът направо отива в историята, човече. Още повече, че този ще генерира хел глобове, което означава, че ако имаш герой, който може достатъчно добре да те бъфи, барба може да не генерира глобове и да използва нещо друго. Защото то ще генерира, може би, достатъчно голова също така. А, Монка не е задължително да си тръгва, защото Монка някакво и да държи. Значи не смятам, че негрото ще успее постоянно да ги държи като крауд контрол. И ще видим. Формен не кромета конфирмет. Има го и тоя вариант. Некото ли каза, че да без да сме ласисти, бе. Иначе... Много як, човек. Смисъл мен много ми харесва, абсолютно не знам какво да правя. Пробвах някакви неща, които аз си ги мисля, че ще станат. Абсолютно нищо не става. Само ти кажа, това е на 50 и е много зор. Сега, ако не съм с... Аз съм на второ сдема. Ако не съм с 2000 парагона, просто това гъра 50, не знам как ще го правя. И ако не съм и бърнат чилмовете. Даже не знам точно дали използвам правилните чилмове най-вече, но това да е въпрос. Хубавото, че има нови карти, новите зони, поне едната нова зона вече играхме. Най-вероятно и другата. Искам да видя това Realms of Fate, обаче ще го направят ли да се пуска и в Great Rift, което ли ще е само отстрани, като изпълнявах и като за баунтите нещо да си ползвам. И тя е доста затворен кръг, казаха, поне на първо четене от Blizzard. Очакваме, примерно, може би до края на месец ще има нов патч или ще има нещо като Beta Weekend. Ще видим. Ами новата карта, която от новата зона, да ти кажа, която играхме, тя не беше много голяма като карта,
но имаше две така сравнително големи стаи. А ако се падне по-голям лайаут, по принцип и двете зони са отворени. И за такъв мода може да видиш някъде тук имаме и клипове за двете зони. Или в сайта също съм сложил в темата за некото. Може да ги видиш зоните горе-долу образно казано. Може да се паднат малки, може да се паднат и големи според мене. Като има малки стаи, има и големи стаи. Предполагам, че ще стават. Не вярвам просто да ги остават е така и да са някакъв, как да кажа, палнеж за Great Drifter. Още повече ще наблегнат да си покажат новия контент според мене. Така че... Хубавото поне, че до момента не съм умрял нито един път мен. Не съм в този Great Drifter. Та руна на времето на смъртта. Ей, трябваше си го запаза за по-събът. Гледай са на боса, като му свалиме, как ще падне изведнъж. Значи тук е на 25% вече. 18, 15, ей, тук сега става 15, пада директно. Значи, право кърти този скилват. Кърти. Това ще го фиксат. 100%. Значи, брато, разбираш, отиваш на 110 или отиваш на 120 и принципно ти трябва да кажа 3 минути или на 110 ти трябваха, на Cold Snap ни трябваше да дъхат 2 минути и 28 секунди или 25 секунди без пилон. Това означава, че ти ще го убиеш за около 20 секунди по-бързо. Най-голямото разочарование според мен е, в смисъл сега само ще покажем малко от зоните. В смисъл ще покажа пак зоните или това Realms of Fate, само да видим пак. Да обърнем внимание. За мен най-голямото разочарование в момента е, защото нямам абсолютно никакви сетове, нали, които да тествам, защото повечето от скиловете може да се навържат нещо с самите сетове, нали, как да се бъфна, защото някои са готини, обаче не правиш нищо. Другото, което е, нямаш абсолютно никакви предмети, освен ето офхенд. Така. Смисъл такъв, нали, който мога да си фармиш от кадава. И как да ти кажа, аз си пробвах тук някакви скил, които според мен са много яки и си мисля, че ще бъдат готини. Чай сега да покажем това. Трансмога също, нали, забранено с трансмозите да се правят в момента на петата и не можеш да правиш нищо. И аз си мислиш, че ще стават някакви скилове за момента, ама без да са бъфени, примерно от сетове не стават. Други пък са прекалено OP, един не работи, другото което е,
за пасивите. После като спра стрима, мога да видиш всичките пасиви, нали съм ги разгледал. Ето ги, мисля, че трябва да мисля, че ще добавят още едва, ще преработят, според мен е половината. Ай, не половината, ама поне 5-6 пасива си, ще ги премахнат, ще ги сменят. Ще сменят, нали, това картинки, това е ясно. Както и да е. Но нямаме сетове, нямаме специфични легендарни предмети, които ще бъфат някакви умения. И общо взето единственото, което е като гледам, почти всички ги играят на Торм с Ломбиотини. Което мен е малко ме дразни, защото преди не съм фен на Ломбилдовете. Та ще видим, ама май това примерно много ме кейф, защото картинката поне е с кръса джестовете. Това от един начин. Иначе тук картинките като цяло, ето арта горе от десно да там сините герои, това лично мен това не ме радва много. Макар че малко олдскул направено. Виж, обаче големите, визията на големите ми харесва. Различата е скелетите и самата некромантка ми харесва много на мен. Само да видим. Ето ги, това са тези зони. Видеята, където са ни в статията, може да ги видите, ако някой не е виждал. Не съм нещо нали, прекрасно, но в смисъл видеото не се е получило много яко, ама може да добиете някаква пръста. Анак 4, в 4-те края, 4-те е точно, има фракчери. Това принцип е Realms of Fate, ще кажа пак какво представлява. Това е много яко, което предпочитам да се вкара в Great Rift-овете или в Rift-овете, за да се измести това лодинг, примерно от левел 1 в левел 2. Това ще представлява плавно преминаване от едно ниво в друго. Мисъл, то не е точно ниво, ми от една зона в друга. Ако трябва да съм изразен. Ето, значи това е Realms of Fate, това са фракчерите един вид. Мисъл, смесват се някакви зони, като аномалия може да определиме. И тук е примерно, да кажем, Mark 4. Тук влизаме вече в Акт 3. И освен, че се променя самата зона, самите чудовища могат да се променят. Тъй, че реално погледното не се знае колко ще е дълго като отсечка. Значи може да е много къса, защото ми се случва. Случваше, може да е много дълга. Като примерно, както ми се случва, от акт 3 минавам в акт 4, после минавам пак в акт 3, същия акт 3, да кажем, същата зона, абсолютно същата зона, да кажем, продължавам от тази пещера, минавам примерно в акт 1, да кажем, при Skeleton King, веднага се връщам пак в акт 3 и чудовището се сменя, нищо съм в абсолютно същата зона. Про да потърсим. Ето сега, примерно, виж, преминах от един фракчер в друг. И е много по-голям, много по-дълъг. Там ще трябва да видим къде е. Кажем, къде е много продължим. Така че тук имаха някакви баунти да комплитнем. Ще е много тъпо, ако ти остават примерно само за баунтите или ако искаш да ходиш да ги видиш. Това за мен ще е много голям минус, защото е много готино. Просто мен много ми хареса като идея, като дизайн. Защото това означава няма да има лодинг скринове, линове, да се бавиш и така нататък. Може би ще товари малко повече, не знам. Поне на мен, поне в случая не виждам нещо да ми товари. Само да видим сега на къде иконката за бъдам на една. Не са вкарали. Блин, аз продължавам да търся. Ще му намерим ли края? А, ето. Оп, отиваме на факт едно. Той ще се смеят веднага.
което ми направи на мен поне някакво впечатление, че са вкарали още някакви като визия на самите. Да, всъщност, да, мога да правя с по-начален, но... пътуваме в различни измерения. Точно. Малко са сменили като дизайн на цветовете на някои от картите, които са ти ги отваря на... Някои са малко по-ярки, добавили са някакви колорове. Мисля, както вкараха, нали, като различното време, да кажем, в актовете, примерно да мога да е ден, мога да е вечер. Примерно това е малко по-променено тук дизайна, като палитра на цветовете. Не може да го кажа, в момента не избяга. Аз просто си обикалям, защото искам да разгледам. И че на картата си си има тук горе. Не знам точно какво ще... по един безплатен процесор. Ами, няма да откажем да ти кажа. С DLC-то и един безплатен процесор, ама тогава ще струва малко повече. Не че за сега знам колко официално, е това... Е, оп, тяме в другата зона. Виж, картата става една безкрайна. Като мисля, че това ще е идеята да е... Не съм пробвал да видя някой ли ще... Райзена е била ефтина, не ми... Няма да откажа. Най-хубавото, нали също това за... Може би за 10-ти път ще го кажа днеска. Също като за... Което прави доста опи. Има, за момент има само три елемента, които мога да ползва некроманта. Poison, Physical и Code. Което означава, че което, както виждате, ако мога да забележите как се върти, само три пъти се върти. Това означава, че двойно по-бързо, ако сме на някакъв елемент, ще ни идва бърз демидж. Което го прави още по-OP. В момента, по този начин имаш един скил, който е супер OP. И Conviction, например, ако нали, има билда, като според мен ще има билдове, ще стане още по-опи. Аз имах някакви съмнения, защото си говорихме с мои приятели, които тук от сезон 2-3 пушваме доста често заедно. И те мислиха, че Conviction няма да се използва, защото пак ще си върват, но в принцип ще е точно така. Намаляват ти се елементите. Няма са 6, ще бъдат 3. И което те изстрелва в DPS още повече. Тича ще е доста интересен. А, май това е края. Няма. Май стигнахме до края. Няма да са без края, няма да ви. Доста интересно. В крайна сметка няма да се... Който път не е толкова лошо да има, все пак... Мисля, че... И променено е пикъпа на картинката, тук визуалното, което показва колко злато май се събрал, мисля, че е променено. Сигурно не да не си слушам материалите. Аз мога си крафтам два Hellfire, а? Само ще скачим да проверим, съм убеден и... Го
готино чучи, примерно с този генератор, нали, скил, това генератор умение за есенцията, но се връщаш, може да адваш, примерно има с руна, която ми дава 15% шанс да... натискам карта. Там да е карта. Да. И това е. В смисъл, его е доста е дълго като цяло. А може е тук някъде да имаше за нататък. Ето тук може би. Като е, както и да. Ще няма да се връщам. Я да имам пак клепоксоните. Процент ще има някаква история свързана с тях, защото все пак знаем, че некроманта, тяхната местност, където се намира, е свързана с Акт 2. Ами да, може би няма да се наложи. Ще видим какво ще, как ще. И дали изобщо ще влиза в Гретерис, което просто и като идея много ми харесва, може би да влезна в обикновените рифтове първо, не знам. Аз принципно съм лично да влезне, много ми харесва. Ще направим аз нещо. Yeah. Ето тук ще има евенти в историята, които вижте, стартира се някакъв евент, който все още е, който все още не е финален, не се знае какво ще бъде, това се променят новите чудовища, не се знае колко от новите чудовища изобщо ще влед в Great Rift-овете, какъв прогрес ще дават. Това ще се види малко по-нататък. Ще е доста интересно. Какво беше чу? Евро. Знаем, че култистите ще ги има доста активно. Ами ще видим, значи дроид според мен на базата, поне за момента, дроид е почти невъзможно да има, защото трябва да се имат още много неща в енджин. Главно в енджина трябва да се добавят и се имат много неща в тази игра, за да я видим някакво. Така, и ще видим. Така след малко ще спра тук една-две минути още. Надявам се това, което казах, не е нещо, кое знае какво, не съм обърнал изключително голямо внимание на скиловете и така нататък. Forge е започнал и е сложил в сайта ни, d3bg.org, почти всичките скилове, които сме могли да е могло да види, обновява темата, поддържа, имаме специална тема за момента. Ще обновяваме и отново ще имаме някакви такива стримове, ще видим, ще потърсим да разгледам някакви билдове, ако имаме тия предмети да ги тестваме, да видим как се справя. Силно се надявам скоро да пуснат сетовете и предметите, за да може, нали, да направим някакъв по-обстоен тест. Сега някои от уменията не работят, значи защото сега мога ще репортна. Е това Final Service. Така че ще видим. Мога да следите темите и, нали, и сайта.
и ще се опитаме всичко възможно най-бързо да го превеждаме и да го качваме. Мерси, че гледахте и до нови срещи!